почнаха да ни се обаждат някои майстори, набързо ще го реча така, майстори, които решиха да си изразят своето мнение, да дадат някаква критика и което най-опасно, все пак го казвам както го има, почнаха да постъпват някакви угрози. Ще викнем на оглед, начупим крака, още нещо и така нататък, ни е страх от нищо. За всеки случай го разказвам на хора, които не знаят какви могат да бъдат последствия, освен твоите 500 евро, както ти ги казваш. Разказвам, значи. Преди години при нас в Украйна същата работа беше. Почнаха, когато почнаха да монтират тия тавани всичките. Аз още доста млад бях. Издвам почвах с тия работи да се занимавам. И хората, едните, които издвам почнаха да се занимават, почнаха да имат притеснения от другите хора, които вече се занимаваха отдавно и така нататък. И това нещо почна всичкото да се обръща в, как да го кажа, в бандитска история. И накрая всичкото се обърна в това, че онези, които имаха претенции, които правиха някакви глупости, се оказаха в затвора. Жените им останаха съответно с децата. Децата няма кой да ги гледа, няма кой да обезпечва семейството, защото някакъв глупак решил да си ходи, да си самоутвърди и по същия начин да си държи пазар. Разказвам ви, съвременното съобщество не работи така. Съвременното съобщество, съвременният клиент избира качество. Ако ти не знаеш как да правиш качество, ти отиваш и се обучаваш. Тебе никой не те унижава, никой не ти казва, че ти не струваш за нищо. Ти просто отиваш и си подобряваш нивото. И това е. И тогава ти имаш клиенти. Повече нищо. Но в случая, когато ти хвърляш някакви угрози, това говори само за едно, че аз мога да ида просто сега в полицията да напиша една жалба на твоя телефон и утре вече ще имаш проблеми. Разбираш ли? И край. Затова, хора, не се занимавайте с глупости. Държим си пътеката, опитвайте се, развивайте се, правите си репутация и така. Държим линия. Опънати тавани по линка в описанието на профила.